Добре, хора, здравейте. Здорово. Ще крием три коина. И отиваме до магазина и някъде там ще ги скрием. Идвайте с нас, когато почваме да ги крием. Добре, хора, сега през път ще показваме коините. Този коин е Snake Coin 4. Не може да го видите сега. Така, Snake Coin. Ще като отидем на по-следното ще ви го покажа. Да, пак ще ви го покажем, но за сега. Така, този е пък 5 звезди, Razer Coins. Там. А пък този мисля, че е най-готиния. Мишо е заделко коин така отпред, после ще ви покажем пак. Отзад 5 звезди. Значи звезди са 4, Snake Coin. Да, коините и звезди са 4. Snake Coin 4 звезди. Мишо е заделко коин 5 звезди. И той и Razer Coin 5 звезди. Да, идваме сега. Добре, хора, така светлината е по-хубава. Може да ги... Razer Coin 5 звезди. Така, Мишо and опачките на Мишо and Делко Coin. Така. И Snake Coin. Да, 4 звезди. И така, значи, вижте, понеже Мишо отдавна не е крил, той ще крие двата коина, които един е 4, другия е 5, пък ще крия Мишо Делко 5. Тъй че, да тръгваме. Хора, ние сега ще крем тези коини на... Сега ще крием Snake Coin. И да, кажи къде. И тук сме. Ще го скрием Тут. Елате. Защото сме. Полица Олег Константинов. Кой номер? Не, Електрофедиво. Към оборище 9. Към оборище 9. Окей. Тук, там е точно. Ето точно. И ние ще го скрием. Окей. И кой не е скрит, по-скоро сложен. Той е точно. Няма. Кой. Така. Сега мисля да скрия. И той ще бъде по-натам. Сега сме. Хора. Там е точно. Да, там беше точно, хора. И сега сме залихме надясно. Тук се пише къде сме. И аз ще го скрия при това кафе. Точно ето. Ето кой нещата много натък. Ето тук койна. И да тръгваме. Кой остава? Snake Coin. И остава Snake Coin. Хора, значи там беше, там Мишо Делко койна. Натам, много натам е Razer койна. А пък ние сега тръгваме. Пресичаме. Давай. Тръгваме. И там беше някъде Snake Coin. А пък сега сме тук като един супермаркет. И накъде? Тук ли се спрахме? Къде? Там е скрит Snake Coin. И да, хора. Добре, хора, завърших на видеото. Обаче, тук, пред този магазин, решихме да си вземем нещо. Ама обаче, си взехме само едни гриски, а пък имахме 20 лева. И се чуем сега. Кое да изберем? Значи, бисквит Кьоръл и шоколадови яйца. Той е за бисквит Кьоръл, аз съм за шоколадови яйца. Пишете долу в коментарите. Хора, може би вече сте писали в коментарите, ако не пишете 1, 2, 3. И да, взехме си, освен взел байоста, едно яйце, такива и още едно яйце. Така че, надявам се, ако да сте спознали, ако не, да, чао. Вземете коните, поделете се, лайквайте и да, чао.